Здравейте на всички, аз съм Power и да. В момента играем Soulplex, ще играем днеска Skyblock, понеже ми се доигра така малко. Така, ето. И да, скачаме хора. Така, гол двойник, сега ще покажа колко сторим, плюс 130. Така, няма да играя с хубавените хора, защото просто не ми се играе. Така, да, не че не ми се играе, да, просто не искам да читвам. Оп, качестваме. Така. Като гледам нямам такова блок. Така. Така. Някой ми звъни хора. Ще стопирам клипа, ще замислим. Така. Записвам ли? Добре хора, ето му отново. Прекъснаха ме малко. За което се извинявам. Понеже по принцип не ме прекъсват така, но сега са решили да ме прекъснат. Те горе-долу ме прекъсват, но да, ама така е. Така, хора. Окей. Някой ме запна. Ооо, мазен ми за път. Добре. Така. Ще изиграя още една игричка. И спирам клипчето. Няма смисъл да е по-дълъг. Така. Така. Добре, това ще си от клипа хора. Не бе, трябва да играя още една игра. Не. Не натиснах спейса и мерко и не успя да скоча добре. Така. Лак. Малко ми лагна хора. Спокойно. Случат се и такива работи. Така. Капичой. Така хора. Добре. Днесна вече това ще и за клипа. Благодаря, че го гледахте.
Надявам се да ви е харесал. Ще има и други клипове, не се безпокойте. И да, чао!